Всяка държава има право да създава собствени национални пари. Това е белег за независимост, това е национален суверенитет. Запазването на българския лев е изключително важна задача, защото касае сигурността на България. Европейската централна банка цели валутата ни да става все по-дигитализирана, за да се вижда всяко движение на пари по сметките на хората, за да бъдат контролирани. Но защо целят контрол върху парите ни? Защото когато контролират парите, могат да контролират всичко. Това не е просто замяна на лева с евро, а е средство за контрол и отнемане на свободата на България и на всеки българин. Отнемането на националната ни валута е отнемане на силата ни и всеки, който мълчи и бездейства, става съучастник. Това, което може да направим, е да се включим в подписката за провеждане на национален референдум за българския лев. Заблуда е, че всичко е изгубено и че нищо не зависи от нас. Всичко зависи от гласа на народа, защото гласът на народа е глас Божий.